Haydi. Последно дай, да няма грам задръжки, утре сме в Дубай. А дай, да се размажем днес до край, да се нагърмим, дай, дай, да пратим ядовете на май, най, на най. Искам яко да гърмиме, кой ще е диспетчер? Когато кажа, дигайте ръцете, тази вече плащам греховете. Като влезем тука и глед кво става, всеки тук нас не уважава. Само шампиони сме в играта, кой като нас? Ние тук диктуваме правилата. Само шампиони сме в играта, кой като нас? Ние тук диктуваме правилата. Hey! Дай, да се размажем днес до край, и като за последно дай, да няма грам задръжки, утре сме в Дубай. А дай, да се размажем днес до край, да се нагърмим, дай, дай, да пратим ядовете. Размажем днес до край, да се нагърмим, дай, дай, дай.